Аз съм Маджик и сега играем в този Legend Magic Cast. Накрая разбрах каква е целта на играта. Ние сме два отбора, трябва да се убиваме. Ние сме с по-глупави айтами. Да се бием. Те лъкове с енчант. И ние глупави айтами. Аре, върни се бий като мъж. Сега не съм с никой разговор, защото всичките не могат сега. Това просто ще бъде. Имахме и пръчки и разстрели, ама нали още бях на разузнавателност и ги похабих. Вой, вярно е шегот конски ръката веднъж. Не да труша. Аре бе, тия сини не умират ли? Уху, килнах ли го? Всяко не ме да изстрела, само че съм го убила. Само да го убих. О, божке! Това беше, аз нямам никакви амуниции. Да потърся нещо в селото. Бие в нашия замък. Да потърся някаква амуниция, нищо аз нямам. Да бе, с дървен меч. И аз как да спечеля срещу някой с дървен меч? Много мечно как да спечеля срещу някой с дървен меч. О, ха-ха. Да го убия вас късмета. Опа, не ме харесва. Yeah! Oh yeah! И така, опа! Лошо. Сега ще гледате и как и ме набиват. Да накараш обаче... Не, то сега ако не умре, просто не знам. Сега такива... Аре, пич възстановима, добре. Лоша работа. Попам копчето с всичка сила, но няма мисля, че ще успя. Давай, давай! О, хайде де! Аха. Ако мен иска да отрови, ще отрови и себе си. Тъй, че направо да не си го помисля. Аре, умри бе, човек! Все пак той му. О, да. Това ми беше... Пак ме спомняха. О, гледайте сега, какво ще ги правя. Що имам тия пръчки да направя ги мачкам. Сега само да видя къде беше това. Дворец наш и ги мачкам. Май беше точно от другата страна. Някъде тук беше. Ето го. Ей, сега скачам с тия Арводор и ги убивам.
Имаме кирка. Тя пръчки изстрелват с мъти стреле. Мъртви са вече. Ще гледате как ще ги убива. Да открием къде са. Ага. Маняк. Нямате с напухла и яки неща. Добре, бе, нямаме ли нещо да често, бе? Ако чуете нещо татка, това е от отдолу. Ако чуете нещо, това е от отдолу. Извините, но просто и само това използвам, колкото ги векали, съм малко по-бързо се разви цялото действие. Ага. Еми, това им беше да ме живоите. Стига, бе. Смати пръчки и такова. Стрелях само за го килна веднъж. Ком? Опитаме. Той е почти мъртъв. Така. Опа. Снимай това. О! Те ли бе? Аз така си помислях. Пичко правиш ми. Спрей, сега ще ги стрелям. Свърх скорост. Аз ще лефтвам. Само ще отида при някой да ма килни и... Значи... Ще ви го направя клипа и до и 50, за да не стане много дълъг, защото иначе трябва нещо там да потвърдя, за да мога да снимам до по-дълго. И вече ще следя следващия колко дълъг става. И ще се питам за 20 минути поне да направя, иначе ще се откажа. Left. Сега да направя после почвам, ще направя нов клип и така. Аре, чао! Чао YouTube, надявам се да ви е харесало.
забравяйте да харесвате, лайквате, коментирате и така.